Това е Wave терминатор. В момента модела е с фиксиран рън баланс. Има функция мултитон и антена 28 см с комплектоване с акумулаторни батерии 1000 мА. Сега да покажем дупката. 26-7 см. Монета с диаметър около 18 мм. Взимаме апарата, даваме му чувствителност. Минаваме на дупката, за да покажем, че няма дупкав ефект. Минаваме на джима, за да покажем, че няма наличие на метал. Поставяме монетата в дупката. Да. Пази се малко. Монетата се чува. Поставяме джима отгоре и го натъпваме. Близо до земята я чува с хубав сигнал и с повдигане още вече не я чува. Значи на около 10 см повдигане чува монетата. Близо до земята чува с ясен сигнал, нагоре вече изпуска. Ето, тук няма. Това. Спирам. Да.